Здравейте! Прокуратурата поиска постоянен арест за кмета на район Младост Десислава Иванчева. Навлизане в съдебната зала преди разглеждането на мярката и за неотклонение, Иванчева каза, че причината за акция срещу нея е да бъде заменена с служебен кмет на име Румен Русев. Президентът Румен Радев каза, че неговата предизборна кампания отдавна е осветлена и че ако някой трябва да се притеснява от миналото, това е Цветан Цветанов. Изказването на държавния глава дойде в отговор на отправения към него призив от страна на председателя на ГЕРБ Цветан Цветанов да осветли предизборната си кампания. Евакуираха центъра на Берлин, за да бъде обезвредена неизбухнала бомба от Втората световна война. Тези и още новини може да четете в сайта на Информо.